Здравейте, хора! Днес ще играя една много яка игра на телефон. Тя е Агарио. Не знам дали я знаете. Но целта е да се ядат разни малки... Сега ще ви покажа, защото не мога да го обясня. Опа. Това беше само пробна. Ядете ето тези малките и цветните кръгчета или там каквото са. И като станете голям и видите по-малък такъв кръг, например като този, ето, изяждам го и целта е да стана на първо място. Сега изядох двама, сега вече третия и вече съм на 16-то място. Да. 18-то вече. Опа. Това сме изядем. Но не ми пука. Защото това е само някаква игра. Опа. Сега почваме наново. Има доста малко такива. А този за малко ще да ме изяде в предишната игра, където изядох двама. Яш тук топчетата, сини, жълти, зелени, лилави. Изядох някакъв нуб. Сега ще се скрия тук. Ма то ще ме види. Добре. Трябва да бягам. Ето го лидерборда. Тук. Кое на кое място е? Не мога да кажа една дума половин час. Някакъв маник трябва да го изям. Не мога. Добре, така. О! Мерси, някакъв сигурно без да иска пусна това копче да ми даде малко храна. Да, с тази мишената се дава храна, а с другия бутон от дясно се разделяте и така по-лесно можете да ядете хората. Когато има някакъв пред вас по-малък, се разделяте и ставате по-голям. Но аз не знам как се съединява обратно това кръгче. И сега съм кръстен тук, Team Please. Това значи моля отбор такъв да си даваме храна и такива работи. А тези трябва да ги пръсна. И когато дадем храна на тези зелените, те сказват, те са вируси. Ако го дадем на по-големите, ако дадем храна на тези вирусите и го блъскаме, то по-големите от това вирусче ще станат на малки кръгчета. Но ще има пак голяма част на тези кръгове. Това тук само искам да видя дали мога да си го попушам. И не мога. Мога ли тук някакво? За 24 часа 990. Вау! Хора,
Пишете долу в коментарите, бихте ли си купили 125 парички, 125 000 парички да имате в играта тук отгоре и отдясно и да дадете 179 лева. Кажете в коментарите, бихте ли го направили? Много ми е чудно. Така, сега почвам пак да ям тези. Не е АФК. Защото ако беше АФК, щях да го изям. АФК. Не, то му забива интернет. Между другото, тази игра се игра с интернет. Ето сега ще видите. Ето, включен ми е интернета. Чакайте, искам на ново. Исках само да видя нещо. Не. Тъма в VPEX. Да. Излизат и реклами, което е ужасно. Почвам отново да си ям. А тук някакъв ми дава храна, което е супер пичага. Даваш ми храна безплатно. Хамстер! Ела да те изям. Ям хамстер. Но този малко му лагва. О, не. Са хамстера мен ще ми изяде. И тук ще се спална някакъв готин. Какво? Вот. Това не го разбрах. Но искам това да го изям. Тук. Не, пухнах се. И това не е хубаво. Защо? Рекорда ми е 576. Е тук отгоре в ляво. Не, 576 рекорд. Много гадно. Данил. О! Не! Не. Този път ще се опитам да използвам тези, да се разделям и да ям хората по по-лесния начин. Но първо пумба. На мен ми лагва интернет. Колко? 3 черти. Би трябва да не ми лагва. Много каре. Искам да се скрия вътре, така че да не се виждам. Аре, моля се. Не, за колко малко. Виждам се. Не, моля ви. Не бе. Те искат да ме изядат. Добре. 9 и 20 секунди. Аз вече тръгвам. Искам да ти ям. Слабак, ей, трябва да ти ям. Този не го видях. И вече почти станах 11 левел. Е тук. Имам 48 купи. Не знам за какво са ми.
Изял съм още маса 36 384. Най-малък рекорд ли? Не знам какво е това. Най-големият рекорд ми е 1055. Вау! Най-много време съм нацелял 8 минути и 53 секунди. Общо 24 хора съм изял. Това са ми парите. Между другото с тези 75 пари можете да си купувате скинчета, но това са за левели и най-горния левел е 100 и кракен. И ето ги скинчетата, тук са мистериозните, които почти съм ги отключил от тея, знаете, полшаните е тея, но за тези полшанки ви трябват от тези горе до парите където са и ще изиграем още една игра, само че ще съм си с моя любим скин. Ветеран. А къде бях? Тези къде са? Аха, ето. Имам Меркурий, имам и Дзипнуха. Мога да си игра с този скин. Мен доста ме кефи. И след малко трябва да приключвам клипа. Това е последната игра за този епизод. И сега да се съсредоточим върху играта. Но не мога да изговарям тази дума. Съсредоточим. Я си тук. Опа, смаш. То съм гледал клиповете. Съм фен. Не. Затова не исках да се разделям. 160 маса съм събрал. Трябва да стоя близо до тези вируси, защото преди горе-долу в началото на клипа ви казах, че ако има такъв много голям, може да го прецакате, да му давате от малките тия... знаете, храната. Ето, това. Тази храна. Това ми изкарва къла. Пичове, това ще бъде всичко от това видео и чао! Ще се видим в следващият клип.